Всяка от тези стратегии е създадена така, че да звучи естествено, честно и ангажиращо. Няма нужда да убеждаваш, да натрапваш или да се преструваш, че си експерт. Достатъчно е просто да покажеш стойността, така както ти я виждаш. Сега ще започнем с първата стратегия. Тя звучи така: направих откритие, което трябва да споделя. Просто разкажи, че си открил нещо интересно, което си струва вниманието. Не казваш купи, а виж. Пример: знаеш ли, че вече можеш да правиш видеа за Instagram, TikTok и YouTube, без да се снимаш и без да говориш? Тактическите фрази, които можеш да използваш тук са: не съм купил още, но проучих и изглежда наистина сериозно. Ако те влече дигиталното, това си струва да го провериш. Следващата стратегия е стори въпрос. Провокирай интерес чрез въпрос. Не обяснявай много. Събуди любопитство. Пример: искаш ли да правиш Reels без да се снимаш? Пиши ми или кликни на линка. Друг пример: ако можеш да работиш само през телефона си, без да се снимаш и да създаваш дигитални продукти, щеше ли да пробваш? След това линк към академията с надпис ето как го правят в момента. Продължаваме с това да споделиш основателя. Може да използваш мен като глас и лице на системата. Можеш да репостнеш мой клип или цитат и просто да добавиш коментар. Следващата стратегия е да покажеш, че това променя правила. Това играе роля на шокираща възможност. Покажи нещо от академията, което е впечатляващо. Генерирани аватари, генериран глас, структура. Това грабва вниманието веднага. Моя опит показва, че хората най-много се впечатляват от генерирани клипове с изкуствен интелект, защото резултатите са добри. Дори и този клип, който гледаш в момента, е създаден с моята структура и не е бил сниман никога. Просто пиша текст. Пример: докато всички се мъчат със снимки, часове монтаж. Това обучение показва как да направиш съдържание с изкуствен интелект буквално за минути и да го превърнеш в продукт, дори ако никога не си се показвал онлайн. Фокусът тук е да се използва вътрешния блокаж, който хората имат от експониране, и да го превърнеш в сила. Ти решаваш техен проблем и затова тази стратегия работи. Тактически фрази, които можеш да използваш са: нямаш нужда от екип или скъпа техника. Изкуственият интелект е инструмент, а не заплаха. Тази академия го показва по най-човешкия начин. Другата стратегия е да бъдеш мост. Това казва: аз не участвам, но искам да го покажа. Не им продаваш, каниш ги да видят. Пример: аз все още не съм вътре, но искам повече хора да видят тази възможност. Затова станах партньор и го препоръчвам. Нека информацията стигне до хората, които са готови да действат. Това е етика плюс обществена стойност. Пример: може да е за теб, може и да не е, но си струва да го видиш. Не съм експерт, но искам повече хора да чуят за тази възможност. Друга стратегия е да кажеш: ставам част от движение. Това не е просто продукт и съвсем скоро много хора в България ще имат интерес от дигитални продукти. Ти им показваш как да бъдат част от новото време. Не си просто търговец. Пример: в България все още почти никой не знае как работи дигиталния свят. А тук се създава платформа, която учи хората как да печелят с идеи, не с време. Това е дигитално движение и аз искам да бъда част от него. Фокусът е върху кауза, не само върху печалбата. Стратегия: проучвам и споделям. Сподели, че си в проучване и реши да покажеш това, което си открил. Пример: тези дни проучвам как хората реално изкарват пари онлайн. Попаднах на тази академия и честно казано, не съм виждал нещо толкова пълно и конкретно. Фокусът тук е върху честността и естественото присъствие. Следващата стратегия: подчертаваш, че това е възможност да изкарваш доход без да създаваш нещо свое. Пример: първият път, когато изкарах пари онлайн, не беше с мой продукт, беше с препоръка. Това е най-лесният начин да стартираш без опит, подходящо за хора с комерциално мислене. Друг вариант е да направиш лична препоръка и да добавиш линк. Ако вече си споделил академията или вярваш в системата, просто кажи го. Кратко. Без натиск. Пример:
Споделям тази система, защото вярвам, че дава реална стойност. Ако искаш да научиш повече, линкът е в био. Окей, това бяха стратегиите, които имам за теб. Изтегли си текстовия документ и ще имаш примери за всяка от тях. И запомни, ти споделяш стойност и целта е да изкарваш пари с чест. Никога не лъжеш и не се преструваш.